Така, искам да чуя агитката на Елин Шуманов. Вижте какво става. Той вече, освен че това е пореден негов концерт, той вече има фенове, които идват специално за неговите концерти. Елин Шуманов е заложил на пиеси от българския репертуар. Той ще изпълни... Заповядай, ти седиш там, заповядай. Застани по средата, наслади се на аплодисментите. Заповядай на рояла. Той ще изпълни Хубава си моя горо и след това ще изпълни една пиеса в 5/8.